Имаш седмокласник, който трябва да се готви за матурата по математика, а учебниците са пълни с хаос и сложни обяснения вместо увереност. Детето ти се чувства объркано и несигурно. А какво ще кажеш, ако вместо хаос ученето е подредено, ясно и мотивиращо? Запознай се с Matemator.bg, единствен по рода си онлайн курс, който превръща подготовката за матурата в подреден и ефективен процес в две допълващи се части – онлайн класна стая и веб-портал за самостоятелна работа. В тях всички правила от учебника са събрани в ясен справочник, лесен за запаметяване и бързо прилагане. Задачите са подредени по типове и решени стъпка по стъпка, така че ученикът да разбира логиката, а не да учи наизуст. А с помощта на уникалната функция с лампичката, ученикът получава подсказка кое правило от справочника му трябва. Без готово решение, но с насока, която го учи да мисли и да запомня. Десетки примерни матури и домашни под формата на мини-тестове, съобразени с нивото на ученика и моментална обратна връзка гарантират, че няма да остане пропуск в знанията. В онлайн класната стая учители с дългогодишен опит водят учениците през доказаната 5-стъпкова система – подреждане, разбиране, упражняване, обратна връзка, повторение. А най-важното – всеки урок се записва и се качва видеообобщение, което остава достъпно за ученика по всяко време. А родителите получават пълен достъп до резултатите – от домашните и пробните матури до напредъка в час. Matemator.bg – разликата между почти стигна бала и влезе в мечтаната гимназия.